директора на Пирогов, професор Асен Балтов е при нас. Добре дошли, професоре. Здравейте. Колко отдавна с вас си говорихме, само че усложненията след COVID вероятно ще са доста по-сериозни от това, което първоначално очаквахме. Това, което видяхте в репортажа, често увреждане ли е след прекаран COVID-19? Слава Богу, не е толкова често увреждане. Знаете, че увеличава се и броя, както и казах и в репортажа, на инсултите, инфарктите, на тези микротромбози, които се образуват в малките съдове, водят до така наречен пост-ковид синдром или продължителния ковид синдром. Разбира се, трябва изключително много да се наблегне на това, че си изписан от болница, не значи, че си излекуван до край. Ние казваме задължително, че трябва да продължи една профилактика. Забележете, в момента повечето хора правят антиагрегантна профилактика, т.е. да не се слепват тромбоцитите с примерно аспирили и антистенокардин. Това го преписват личните лекари. Да, въпросът е вие в протокола какво сте задали обаче като изискване? Ние като изискване сме задали задължително или поставяне на нискомолекулни хепарини инжекционна форма за определено време или на така наречените перорални, т.е. приемани през устата антикоагуланти, които не по-малко от 14, понякога до 30 дена след изписването от болница трябва да бъдат взимани. Лично аз съм ги взимал 2 месеца. Не за всички пациенти, по преценка на личния лекар. Това е което по протокол сте задали. Точно така, защото има хора, които са с наднормално тегло, с придружаващи заболявания, диабет, сърдечни заболявания. Те задължително трябва да бъдат така профилактирани за по-дълъг период. За съжаление, това, което виждаме в репортажа, става дума за една анатомична особеност в областта на свивката на коляното, където артерията не се разделя, тя се разделя на 3, не на 2 клона. И точно там е едно много тясно пространство се получава, където много лесно може да бъде да се закачи тромб, който е тръгнал от някъде по кръвообращението. Колко подобни случаи имате като този? Ами ние имахме няколко такива случаи в Пирогов. За съжаление, обаче повечето от тях не оцеляха поради много тежкото заболяване. Наблюдаваше се наистина такива случаи, когато се образуват тромби. Веднага се реагира, разбира се. Ние следиме циркулацията на крайниците, не само сърдечната дейност и мозъчната дейност. Пак казвам, лошо стечение на обстоятелството, но това трябва винаги да се има едно на ум, когато изписваме такива пациенти, прекарали COVID. Добре, дали да направим уточнението, че никога не плашим, но е нужно хората да знаят за какви последствия става въпрос. Но е да си представим, че това просто грипче може и да се размине, може да се размине, но не знаем в какъв период след като го прекараме. Ще има нещо, което простото ще грипче, ни се отрази. Както го наричат в кавички, простото грипче, виждаме, че на последно място е грипче. Да, дава много сериозни други отклонения. Имаме колеги, които правят ядромагнитен резонанс на сърце. Има излезе, може би, преди повече от месец публикация на немски автори, които показват, че при млади спортисти, забележете, прекарали COVID инфекция от 26, които са били направени ядромагнитен резонанс в сърцето, се вижда, че има леки минимални поражения при 22 от тях, което говори, че ето при млади хора, активни, също има опасност от такива осложнения, свързани с това, че се атакуват малките ендотелните клетки на кръвообращението. Кажете, какво се случва сега с варианта от Великобритания? Очевидно е, че той се разпространява вече без проблем у нас. Варианта от Великобритания набира скорост, според мен. Това се вижда в нашите PCR тестове, които, разбира се, са косвен признак за това, че той навлиза все повече, защото докато не се секвенира генома, ние не можем да бъдем 100% сигурни, но факт, че все повече от PCR-ите, които са с липса на този S-ген, говори, че наистина става дума за една мутация, която се разпространява. В момента от всички, които постъпват в Пирогов, мога да кажа, че имаме със сигурност доказани 7 пациента, които са с този... От колко пациента в момента в Пирогов? В момента са 120 пациента с днескашна дата в Пирогов, които 14 са на апаратна вентилация, а другите са в средно тежко състояние. Това, което трябва да се каже, че той много бавно набира скорост, разбира се. И другото, което е интересно, че се разпространява повече между младите хора. Тоест в активната възраст, не при възрастните хора, тези, които най-често комуникират. Между, да кажем, между 20 и 50 години. Имате ли до момента случай на пациент, който приемате за втори път? Човек, който се е резаразил, само че да речем с този нов вариант. Не, с този нов вариант още нямаме такъв пациент и се надяваме да нямаме, защото, както знаем, ваксините в момента, които са на
в България ни защитават от тази модификация, но разбира се, имаме един случай на една лекарка, която повторно изкара коронавирусната инфекция. Тя също е дана за секвениране, но в този момент нямаме резултат. Да, нямате кажем, все още. Да, дали е свързано с мутация на щама. Тя работи при вас, така ли? Да, работи. И двата пъти се е наложило да лежи в болницата. Единия път си беше на домашно лечение, но втория път се оказа, че трябва да бъде на болнично лечение вече. За съжаление, но това е много индивидуално. Пак не трябва да плашиме никой. Ние не сме дошли да плашиме хората, ние казваме факт. Трябва да говорим истината. Това пък оставало и да ни лъжете за това и вече. Нали, защото никой не допуска подобно нещо, но е добре да си подготвен, когато се случва нещо с теб. Таня Иванова сега с въпросите на зрителите. Слушам. Таня, здравей. Здравейте, основно за ваксините питат хората, както и кога ще отворят заведенията. И настанова, може ли да се вакцинира човек с Ходжкинов лимфом в ремисия, при положение, че един от страничните ефекти подуване на лимфните възли? Елена Андреева, ако записаните за вакцинация при личен лекар откажат да се вакцинира за определена вакцина, имат ли право да се изберат друга и кога могат да бъдат вакцинирани? Дали могат вакцинираните хора след това да се движат без маски? Има и статус под снимката с професора на нашата страница от Сдружението на заведенията в България. Според тях професор Балтов ги е обидил в ефир при колеги в друга национална телевизия. Искат извинения и питат какво е мнението ви за работата на ресторантите в хотелите. Йорданка Маринова, кога ще бъдат ясни условията, при които заведенията ще отворят и мислите ли за мерки по посока психическото здраве на хората? Много ти благодаря. Дайте да започнем от начало, ако искате. Първия с неходжкиновия лимфом. Това е онкохематологично заболяване. Става дума за пациент, който е в ремисия, но моят съвет е, когато има такива пациенти, те да се обърнат към тяхния лекуващ лекар-хематолог. И може би който е в болницата, където са лежали, той да прецени. Ако наистина са в ремисия, би трябвало да могат да се вакцинират. Не би трябвало да има никакъв проблем. Ако са в ремисия, добре. Да. И имат ли личните лекари право да си изберат ваксина, да пропуснат, след което... Хората могат да си изберат ваксина, но на този етап нямаме достатъчно голямо количество, за да имаме такъв свободен... Имаме право на избор. Да, на съвсем свободен избор, но принципно, доколкото аз така виждам как се развиват нещата, личните лекари по-скоро ще се насочат да вакцинират с ваксината на Оксфорд AstraZeneca, защото тя е буквално е много лесна като логистика. Вчера вечерта пристигна в 7 часа ваксината. Днеска сутринта в 9 часа бяха първите вакцинации, без да се изисква някакви сериозни хладилни камери или поддържане на някаква температура, което значи, че те са изключително лесни като начин на употреба при общо практикуващите лекари. Вие ги направихте при вас вече в Пирогов? Да, направихме ги първите вакцини. Няма никакви странични реакции, слава Богу. Така че аз не виждам нищо притеснително. Кои са вакцинираните в момента? Кои групи се вакцинират сега? В момента се включи от днеска и третата група. Това са всички, които са свързани с националната сигурност, министерства, Министерство на отбраната, служителите към Министерство на отбраната, служителите в МВР, мисля, че Конституционния съд, съдилищата, Централна избирателна комисия, районните избирателни комисии. Колко време сте предвидили за тях? Ами ако в понеделник на събирането на вакцинационния щаб се вземе решение, което да препоръчаме всичките дози, които идват в България от AstraZeneca, да се сложат буквално веднага, без да се запазва половината за втора вакцинация, защото данните показват, че най-добро попадение в момента е втората доза да се сложи след между 70 и 90-ти ден, защото до тогава все повече нарастват имунитета в хората. Обичам така да възкликвам, но вие правите новина, т.е. казвате, че е възможно да се поставя вече на всички първата доза, а точно след така. До 90 дни да чакаме да дойдат евентуално другите за не, втора. Не, те ще дойдат регулярно вече, защото това, което се очаква да дойде до края на месеца, са около 200-260 хиляди. Ако следващия месец заявеното количество, което не е по-малко от 260 хиляди, дойде, нали разбирате, че това ще даде един сериозен тласък да може. Разбирам, да вие нали знаете българи на колко пресметлив и икономичен човек и той казва, ако не ми стигне до истина, не да трябва да си запазя малко. Та не знам точно. Точно това е решение, което ще бъде взето и ако то бъде взето, значи ние имаме някаква сигурност, за да го вземем това решение. Така че това ще даде един сериозен тласък, но общо практикуващите лекари според мен ще вакцинират с вакцината на AstraZeneca. От кога? Постоянно давате различни срокове. Аз наистина се обърквам, не знам за хората как, но кога? Април, май,
Всеки момента, път получавам различен момента отговор. Само за София има организирани 55 вакцинационни екипа в болниците, които лекуват нали, допълнително да. Извършат тази дейност. Ако се включат и всички общо практикуващи лекари, мисля, че в рамките на 2 седмици това може спокойно да се случи и всички да работят. Да започнем до 2 седмици масовата вакцинация. Да. Това ми казват. Вече да. Е съвсем ново. За първи път го чувам това. Така че до 2 седмици... Вижте, и това е ново, защото докато и дойдат ваксините, всичко ще е ново. До момента, който ваксините ги има в България, ние по най-бързия начин ще гледаме да ги сваляме. Не ви критикувам. Виждам, че се напасвате спрямо ситуацията. Да. Но така. Ми прави впечатление, че все пак е нещо ново. Без маски ваксинираните хора могат ли да ходят? Категорично не. Ние трябва да пазиме близките си и това, че ние сме ваксинирани, не трябва да ни кара да се чувстваме едва ли не недосегаеми. Това е все пак. Можеш да си махнеш маската, когато примерно сме 2 души, които са преболедували, но в момента, в който контактуваш с повече хора, където има хора, които не са преболедували, ние трябва да ги пазиме. Както всъщност ние трябва и да се пазиме минимум 2 седмици след вакцинацията, защото в този период сме уязвими все още и може да се разболеем. Така че категорично не е получили се категоричен отговор на въпроса дали вакцинираните могат да бъдат заразоносители, т.е. да разпространяват вируса. Това беше една от основните пречки да няма европейски паспорт, с който да се пътува, ако си вакциниран без проблем. Все още нямат категоричен отговор и затова и се спазват тези мерки да се носят маските. Заведенията ви се сърдят обаче. Доколкото си спомням, причината беше, че сте казали, че така хигиената в тях не е достатъчно висока. Не говорим за хигиена. В никакъв случай, ако са се обидили за това, не сме разбрали правилно. Аз никакъв случай не толерирам заведенията в хотелите. Те са в определени часове, в които трябва да хранят по определен начин, с спазване на всички противоепидемични мерки, разделяне на потоците, разделяне на групи. Примерно едните се хранят между 8 и 9, другите от 9 до 10 на вечеря. Но сега дали това се спазва, това не го определя щаба. Това го определят контролните органи. А това, че те така се разбрали, че едва ли не хигиената е лоша, не, хигиената не е лоша, но контакта, който ние ще направим с вас, ако седнем на една маса в продължение на 4-5 часа, ядеме, пиеме, сладко си говориме, по едно време се включи и музика и почнем и да пееме, риска става съвсем различен. И да си викаме. Да, вместо да сме в една по-ниска категория под тексаската класификация, ние отиваме в най-тежка. Ще им се извините ли все пак? Ако съм грешно разбран, разбира се, извинявам се, аз никога не съм бил против заведенията. Смятам, че те ще бъдат също отворени в началото на март, както беше казано. Добре, сега да минем обаче малко ви връщам. За съжаление, скачам и връщам AstraZeneca. Какво се случва в приложението и спрямо възрастни лица? Доколкото разбрах, ние сме разрешили и прилагането и над 55, да. Нали? Обяснете това разминаване, защо в другите държави е до 55, при някои е до 65, а ние смело заявяваме за всички. Това, което е по кратка характеристика, се казва, че случаите, които са над 55 години, са били 8% от извадката, която е направена, т.е. рандомизираното проучване. Това е кара някои държави да вземат по такива рестриктивни мерки, но това, което пък се вижда, но още не е обобщено, до момента в Великобритания са направени 11 милиони ваксини на AstraZeneca Oxford. Тези 11 милиона ваксини, най-малко от тях са направени на хора над 65 години. Даже си спомняте, че те в самото начало показваха най-възрастните си граждани. Почнаха да ги вакцинират в старческите домове и в такива специални болници за долекуване. Така че очаква се, дали със срок, доколкото знам, до края на март, да излезат допълнителните проучвания, които ще покажат, разбира се, дали може да се прави на хора над 65 години или трябва да се спазва тази граница. Трябва да чакаме граница до края на март, но за сега ние приемаме английския вариант. Точно да ги така, прилагаме. Английския вариант е според мен е правилният вариант. Той ни позволява, в Англия също се забавя втората доза, това ни позволява ние да направим сега в момента една много сериозна инвазия, да почнем да вакцинираме много повече хора. И с решението, което очаквате утре да вземете, всъщност да поставите само едната, без да пазите втора и да чакаме допълнителните доставки. Втората да е евентуално след 2 месеца, 60 дена минимум. 60 до 90, казвате. Така че достатъчно време, 3 месеца. Предостатъчно, да се според мен, ние това, което ще дойде за 2 месеца, следващите 2 месеца ще го ще смесваме ли ваксини обаче, защото ето казахте, няма вече да пазим втората, но няма не да смесваме. Това са такива екзотики, които в никакъв случай не трябва да се правят. Мисля, че и магистър фармацевт Богдан Кирил го каза днеска, че това е абсолютно нонсенс. Тоест, не трябва да се и помисля за такова нещо. Ние спазваме правилата.
Тези, които са с Pfizer, се втората доза е задължително на Pfizer, минимум 21 дена след първата доза. Тези, които са с Moderna, 28 дена след първата се прави втората доза. Така че нещата върват и мисля, че макар и логистично да изглежда много трудно, постепенно свикват и мисля, че нещата ще върват в правилна посока. Много ви благодаря. Успех на утрешното заседание на Националния оперативен щаб, дано решенията, които вземете, да бъдат най-добрите за нас. Професор Асен Балтов при нас в студиото. Спорт предстои в неделята на Нова след минути. И ето какво още.